И здравейте всички, които ни гледате. И здравейте, геймърчета. Ние ще играем Dungeon Defenders 2. По-скоро няма да играем. Ами ще ви кажа една малко лоша новина и една малко добра новина. Ще имам малко по-малко клипове заради училище и заради тренировки, всичко просто. Нямаме много време. И това е лошата новина, че няма просто да има чак толкова много клипове на Майнкрафт и всички игри просто, които сме играли до сега. На добрата новина е, че може би в събота ще има лайвстрим. Повтарям. От 8:30, но не се знае за сега. Ще направим един клип в петък, който ще ви кажем дали ще има лайвстрим или не. И моля ви се, гледайте този клип и другия, за да разберете дали ще има лайвстрим. И за да разберете от този клип, да гледате в петък клипът. Ако има лайвстрим, ще играем Dungeon Defenders 2. Така ще играем Creativerse. Ще играем Minecraft. Може би UHC. Ще измислим. Ще играем Team Fortress. Ще играем Лига. Ще играем Counter-Strike. Nexon Zombies. И надявам се всичко да стане. Много искам всичко да се получи. И горе-долу ще снимаме, може днес ще направя клип, ще го кача. И да. Играта без това заби. Какво да ви кажа? Ние бяхме Damage Players Gamers BG. Вие бяхте нашите геймърчета. И ако ви е харесал клипа, абонирайте се, давайте положителен вод за нашия канал, лайквайте и споделяйте с приятелите си за нашия канал. За да трупаме абонати, да има стрим, всичко просто, много клипове и чао! Обичаме ви!